Ранилиста е билката на тишината, нежно растение с лилаво-розови цветове, което не търси внимание, а лекува бавно, дълбоко и сигурно. От векове хората са го използвали, когато сърцето е уморено, когато нервите са напрегнати и когато тялото има нужда от меко възстановяване. Ранилистът не действа рязко. Той подрежда отвътре. Как действа? Успокоява нервната система и тревожността, подпомага сърцето и кръвообращението, помага при безсъние и вътрешно напрежение, действа леко противовъзпалително, подкрепя организма при умора и изтощение. Ранилистът е билката на баланса. Не усилва, не потиска, а връща ритъма. Къде расте? По горски поляни, влажни ливади и сенчести места в планините. Обича меката светлина и спокойствието, там където природата говори тихо. Как се използва? Като чай за нерви, сърце и сън, в билкови смеси при тревожност и напрежение, като запарка при вътрешна умора и бавно възстановяване. Важна бележка. Ранилистът е нежна, но действена билка. Използва се с мярка и не се приема продължително без прекъсване. Ранилистът е лилавият шепот на природата, билка, която лекува без шум, но с постоянство.